Днес сме в храм Свети Харалампи в град Септември, който празнува своите 150 години. Хубав юбилей, но за съжаление в сегашното време няма как да го празнуваме подобаващо, но се надявам, че Бог ще ни помогне да отбележим 200 годишнината, да сме живи и здрави. Храмът е построен точно преди 150 години от известен майстор Антон Пещерлията. Инициатори, ктитори са Мино Ковлаков, Ангел Панев. Много интересна история. Те били комити и убивали турци по време на турското робство. Отмъщавали за въздавали правосъдие за сторени от злини от турците и в един момент решили, че трябва да построят, да направят нещо, за да не се простят греховете и решили да построят църква. Те имали съпруги Зина на Мино и Неделя на Ангел и изиграват голяма роля да се построи този храм, в който сме в момента. За да бъде построен храмът, е трябвало да вземат разрешение от местният бей по това време. Отишли при него с молба, беят обаче не има разрешил. Казал, докато аз съм бей тука, в този район православна църква няма да има. Върнали се двамата побратими Мино и Ангел, сподели със своите съпруги отговора на бея и се почудили как ще го умилостивят. Явно Свети Харалампи е желал да има на това място храм. И станало едно чудно събитие. Беят, управител на голям турски гарнизон, имал 18 деца, ама само момичета. Дори не мога да си представя колко ли са го подигравали неговите подчинени по това време. Баба Неделя, съпругата на Ангел, е била местната акушерка. И дошло време да се роди първото дете на Бея, 19-то. Извикали я да помага при раждането и се родило момче. Тя взела детето на ръце, внесла го при Бея и му донесла радостната вест. Бея се зарадва много и по типично източен техен обичай казал: Бабо Неделю, ти ми донесе радостната вест, каквото поискаш, това ще ти дам. Но баба Неделя била хитра българка, прибрала се вкъщи, не дала веднага отговор на Бея, прибрала се вкъщи, споделила със своя съпруг, събрали се със своите приятели Зина и Мино и всички заедно взели решение да се възползват от щедростта на Бея, като не вземат никакви материални придобивки, а искат, а пожелаят той да разреши да се построи храм. Отишли при Бея, казали какво желаят. Беят в началото малко се поупъвал, но пък бил голям приятел с Зина, другата баба. И тя така го подкрепила своето тяхното искане с една кесия с жълтици и най-накрая Беят разрешил да се построи храм. И така, с помощта на всички православни християни от това селище, ние в момента празнуваме 150 годишнина на този храм. Историята е много любопитна, много интересна, мога да кажа и забавна, и е свидетелство за това как Бог и Неговите светини помагат по много чуден и приятен начин. За радост, Свети Харалампи продължава да се грижи за нас, особено в днешните времена, когато всичко живо оплашено от тази болест, а пък ние живеем в място, където съкрилникът, защитникът от тези заболявания е точно Свети Харалампи. Допреди година целият православен свят не познаваше Свети Харалампи, но след когато, мисля, че беше март месец, Света гора Атон, решиха да направят всенощно бдение в чест на Свети Харалампи, тогава всички православни християни научиха за него. Затова, нека всички българи, с молитва да са в днешния ден, да се обърнем към Свети Харалампи, да ни пази и закриля, както някога, когато бил епископ, е спрял чумата, като раздавал осветен мед, така и ние с молитва към него и към Бога, надявайки се, че Бог ще ни помогне да отминат всички беди и злини, да може тихо, спокойно, в мир и благоденствие да изповядваме нашата православна вяра. Амин. Амин. Oh.
верную престателницу и прибежище душ наши. Слава Тебе, показавшему нам все, слава Вишни Богу, на земли и мир, человеце благополение. Хвали Тя, благослови Тя, хвали Тя, славослови Тя, благодарим Тя, великия ради и слави Твоя. Господи, Церкво Небесни, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сине, Единородни, Иисусе Христе и Святи Душе, Господи Боже, Агънче Божи, Сине Отече, грех мира помилу нас, Церкви грехи мира. Прими молитву нашу, сегаю тесною уста, и помилуй нас. Яко ти еси един свят, ти еси един Господ, Иисус Христос, во славу Бога Отца ми. Да всяка река послугодя, до имя Твоего веки, амин. Буди Господи, милост Твоя на нас, як уже уповатом на Тя. Благословенный си Господи, научи меня оправданием Твоим, и помилуй нас. Се чуй ни и ни помилуй. Още се молим за нашия български народ, за неговата сила, победа, пребътване и здраве спасение и нашият Господ Бог, особено му съдействие и помага във всичко. Още се молим за високо правосъщ наш митрополит Николай, за нашите братя свещеници, свещено монаси, свещено дякони монаси и за цялото в Христа наше братство. Още се молим за милост, живот ми, здраве и спасение, посещение, прощаване и освобождане на Божите ръби, всички благочестиви православни християни, които участват този празник и на Божиите ръби. Още се молим и за всяка християнска душа, която скърби и страда и се нуждае от Божията милост и помощ, за закъна този град и уния, които живеят в него, за мили благоденствие на целия свят, за благопреуспяването на светите Божии църкви, за спасение и помощ на тези, които с усърди и страх Божи се трудят и служат за изцеляване на тези, които се намират в немощ, да речем. Още се молим да се запази Света църква, този град, всеки град и страна от глад, пагуба, земетресение, наводнение, огън, меч, нападение на врагове и междусобни войни, да бъде благият и човеколюбив наш Бог, милостив и благосклонен, да отстрани всеки гняв, насочен против нас и ни избави от своето справедливо и служби годование и ни помилва. Още се молим Господ Бог да чуеш, да спешат и ни помилва. Чуй ни, Боже, Спасителю наш, спокойно на всички живеещи по цялата земя, на тези, които са в морето и ни подобуват, милостив. Милостив, бъди, бъди го към нашите проповеди, помилуй. Здраво си, милостив и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Амин. На всички. И на Твоя Дух. Да преклоним глави.
молите си пред Господа. Владико, многомилостиве, Господи Иисусе Христе, Боже наш, по молитвите на Всепречистата наша Владичица Богородица и Приснодева Мария, със силата на честния животворящ кръст, по застъпничеството на честните безплътни небесни сили, по молитвите на честния славен пророк, предтеча и кръстител Йоанна, на светите славни и секвални апостоли, на светите славни и добропобедни мъченици, на преподобните богоносни наши отци, на светите наши отци и велики вселенски учители Василий Велики, Григорий Богослов Йоан Златуст, на светия наш отец Николай, архиепископ Мир Ликийски Чудотворец, на светите наши отци славенобългарски просветители Кирил и Методий, на техните свети ученици Климентину Мохридски Чудотворци и Сава Горасти Ангелари, на светия благоверен цар Борис Михаил, на преподобния богоносен наш отец Йоан Пустиножител Римски Чудотворец, на светите наши отци Иларион епископ Мъглински, Евтимий патриарх Търновски и Софроний епископ Врачански, на преподобните наши отци Гаврил Лесновски, Йоким Усоговски, Прохор Пшински, Теодосий Търновски и Паисий Хилендарски, на светите славни и добропобедни мъченици Георги Победоносец, земите Мироточиви, Георги Николай Софийски, на светите и прадедови отци Йоким и Яна, на светия свещеномъченик Харалампий и на светата мъченица Валентина, чиято памет честваме на всички твои светии. Направи благоприятна нашата молитва. Дай ни прошка на прегрешенията, покри ни с Твоята закрила, прогони от нас всеки враг и противник, умири нашия живот, Господи, помилай нас и Твоя свят и спаси душите ни като благ и човеколюбец. Като не попояви стоп на църквата Христова и вечно светеш светилника вселената ще яви матри Харалампие възсия състраданията си в света и разрушилост пътата на Божене. Затова дръзновенно се моли на Христа страданията си в света и разруши достъпата на блажене. Затова дръзновено се моли на Христа Бога, да спаси нашите души. Богородице, Христе Божие наш, който си благословил пет хляба и си наситил 5000, само благослови тия хлябове, пшеницата, виното и елея и ги умножи в този град и в целия твой свят и освети верните, които вкусват от тях, защото ти си, който благославаш и освещаваш всичко, Христе Божие наш, и на тебе с безначалния твой отец и все светия боги животворящи твой дух въздаваме слава, сега и винаги во веки веков. Амин. Богати огнища Oh.
Боже, Господа, не лишай Тебе,
всякая слава, чест и поклонение Отцу и Сино и Световно Духо, нини и присни веки веков, ами благословен вход святих Твоих, сега, нини и присно и във веки веков. Амин. Премудрост прости, и те поклонимся, и припадем по Христу спасени, Сине Божи, во святи дивен си Твою, ще се развесели в Господа и ще се уповава в Него. Чуй, Боже, гласа ми, кога ти се моля. И второто послание на светия апостол Павла до Тимотея чтение. Че до Тимотея
Усилвай се благодата, която ти е дадена от Христа Исуса. И каквото си чу от мене при много свидетели, предай го на верни човеки, които ще са способни и други да научат. И тъй, предаши страданията като добър войник Исус Христос. Никой войник се не заплита в житейски работи. И това прави, за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещият се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря, Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови като злодеец, но Словото Божие се не връзва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение. Христа Исуса с вечна слава. Ние ти читающе му. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Те мудрост прости, услишни си от Аго Евангелия. Мир все. И духа ви. На Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Рече Господ на учениците си, това ви заповядвам, да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Помнете словото, що ви казах аз. Няма слуга по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат, а сега нямат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази и отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега и видяха и намразиха и мене и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в закона им, че ме намразиха без вина. А кога дойде утешителят, когото аз ще ви прати от отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, той ще свидетелствува за мене. А и вие ще свидетелствувате, понеже отначало сте с мене. Това ви казах, за да се не съблазните. Ще ви изгонят от синагогите. Настъпва дори време, когато всякой, който ви убие,
ще мисли, че принася богослужба. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да речем всички от цялата си душа и целия си разум да речем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Помилуй, застъпи и съхрани Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Оплашени, помилуй ваше, Господи, ви преклоните. Thank you.
благочестиви и православни български народ. Да помене Господ Богу Царстве Своем всегда ни присно и во веки веков. Високо преосвещеннейшего митрополита нашего Николая, весь свещенически, монашески, дяконски чин, да помене Господ Богу Царстве Своем всегда ни присно и во веки веков. Всех блаженно почивших, благочестивих и православних царей българских, да помирен Господ Богу Царстви Свое, всегда, нини и присно и во веки веков. Блаженно починалите екзарси наши, Антим, Йосиф и Стефан, и блаженно починалите Кирил и, и Максим Патриарси български, да помене Господ Бог в Своето Царство всякога, сега и винаги и во веки веков. Благодарено почившим судите нашего Александра Николаевича и сей войнух на почиба да полибрани, да помене Господ Богу Царстви Свое, всегда ни ни присно во веки веков. Егоров, приложников, дарители, богоукрасители, предстоятели, настоятели и брати света в храма сего, да помене Господ Богу Царстви Свое, вас и всех благочестивих и православни християн, да помене Господ Богу Царстви Свое, всегда, ние и присно, и во веки веков. Свещен икона, свещен икона, благоговение и страх Божий, влизат в Него на Господа да се помолим, за да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, милен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение и освобождане от греховете и прегрешенията ни, от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни, и мир за света от Господа да просим. Да... Мир на всички! Возлюбим друг друга, да единомислим и сповем и... Избавяйте Моя Господи, прибежите ме, и избавяйте Моя. Oh,
Христос посреде нас. Есть и будет. Амин. Возлюблю тя, Господи, препусте моя, Господу тежде ми е мое, и прибежище мое, и избавител мой. Вери, вери, премудрости овон мен, вярвам в един Бог, Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца при всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да са ви живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. Веда свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, за да принесем в мир светото възношение. Благодат Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа, буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа. Достойно и праведно тя пети, тя благословити, тя хвалити, тя благодарите Тебе, поклоняти се на всяко месте, владичество Твоего. Ти бласи Бог неизречен, недоведом, невидим, непостижим. Присно си и така жди си, Ти и роди Твой Син и Дух Твой Свети. Ти от небития битие нас привел си, и от паче остави си пак, и не ступил си ся творя, донде же нас на небо възвел си, и царство Твое дарувал си будуще. Усих все благодарим Те, Родного Твоего Сина и Духа Твоего Святаго, всех их живеми, их же невеми, явлених и неявлених водяних, бивших на нас. Благодарим Те, служба се и южи от рук наших приятели, изволива си, аз ще предстоя Тебе, Ти същия Архангел, Тими Ангел, Херовим и Серафим и шестокрилати, многоочити, вълшаващи се пернати. Победною песен, поюще, вопиюще, зивающе и глаголюще. Свещника пред Господи Иисус Христос. Любчу. Сиви и ви, Божена, ми сил ме, водика човек, рупче, вопием и глаголем. Святи си и пресвяти, дородни Твой Син Дух Твой Свети. Святи си и пресвяти, великолепна слава Твоя. И живир Твой тако възлюбил си, и яко же Сине Твой Го и дородного дати, да всяк вървах на годни погибнат има живот вечни. И же пришети се, и же от нас мутърни изпълни, в нощ нужи предаяш са, паче же сам себе предаяш за живот мира. Прием Тебе, Светия Своя, пречисти да порочни руки, благодарив и благословив, осветив, преумив, даде Светия Своим учеником и апостол умри.
Примите, ядите, съесте тело мое, еже за вило мимо е в оставление грехов. Подобна е чаша по вечера глаголя. Пийте от нея си, съест кров моя, нового завета, яже за ви за многи изливаемая, в оставление грехов. Поминаеш на Юго Спасител на Суи заповед и сега яжа в нас бившия крест, гроб, тридъбна възкресение, на веса освобождение, до смърт седени. Второ е славно и пак и пришествие. Твоя от твоих тебе приносяще, о всех и за вся. Боже, очисти ме грешна го и помилуй ме. Боже, очисти ме грешна го и помилуй ме. Боже, очисти ме грешна го и помилуй ме. Господи, ижи пресвета го Твоего духа в третия час апостолно Твоим ниспослави и тогава гине от ими от нас, но обнови нас, молящих Ти се. Сърце чисто созижди в мене, Божий дух прав обнови в отробе мое. Господи, ижи пресвета го Твоего духа в третия час апостолно Твоим ниспослави и тогава гине от ими от нас, но обнови нас, молящих Ти се. Не отвержи мене от лица Твоего и духа Твоего света го не от ими от мене. Господи, ижи пресвета го Твоего духа в третия час апостолно Твоим ниспослави. Тогава ги не отеми от нас, но обнови нас, молящих Ти се. Не ще приносим Ти словесно и с име безкровно службо и просим и молим и мили се де. Ни спусти Духът Твоего светало на ни и на предлежащи дари се. И сутрою бо хлеб се, честно е, тело Христа Твоего, амин. Ежи в чаши се, честную кров Христа Твоего, амин. Приложи Духом Твоим святим. Амин, амин, амин. Яко же бити причащаващим се в отрезвение души в оставление грехов, приобщели света го Твоего Духа, в изпълнение Царство Небесно, в отрезвление, еже пребедне сути на осуждение. Е ще приносим Ти словесно и всю службу, ой же вере почивших правца, их отцех, матерасих, пророцех, апостолех, проповедницех, евангелистех, мученицех, изповедницех, глазверицех и от всяко дух се прави на вере с обрешившим се. Благословен Бог наш сега и ни присвай во веки веков. Амин. Амин. Особено. Изрядно, о пресвятей, пречистей, преблагословенней, славни водице нашей Богородице и присно Деве Мари. Освятем Иване Пророце, Кресичи и Крестители, освятих Слава Сехваних Апостол, освятава свещеномученичка Харалампи, ести мученици Валентини, иже памет совершавам все святих Твоих, иже молитвам пресвети нас, Божи, да помини всех усовших по надежди и живота. Воскресение и живота вече на Господа. И всички православни християни, които са учили пред нас и покоих и дежи присъща светлица Твоего. Ще молите помини Господи всяко чисто са православни, право правящи и слово повестни, всяко пресвитерство, преседяхност, всяки свещенски чини. Не ще приносим присвестни си от службо, и поселене, и освети съборне, и апостолте, и семки, и чистоте, и честен жителство, и прибивар си, и хубаво чистивен, православен български народ, и престолен на войстве. Дашим Господи, мирен държава, да им истише на их, свихва безмолно и житие поживен, всякога от чест и честност. Помни Господи, град се и всяки град и страни вери, живащи в них. Помни Господи, плаващи, путешестващи, недугащи, страждащи, пленених и спасени. Помени Господи, подоносящих и добротворящих го святих Твоих църква и упоменаващих от Боги, на сяни ми Юсов храни спасли. Помени Господи, здраве спасени, високо просвещенеше го митропорите нашим Николая. Йордана свещена економа, Стефана, Протоиерея, Николая, Ирея, Николая, Ирея, Василия, Ирея, всички вас да стоят и спомогат, всички православни християни. Велико име Святия Троица, Пресвятая Богородица, помагай нам, Твоя молитва и молитва ми живо святи Отца нашим Йоанна за Отусто, го помил и спаси нас сега. Амин. Първи помени Господи, високо преосвещеннишего митрополита нашего Николая, Боже, даруй святим Твоим церквам, мире цела, честна, здрава, долгоденствующа, право правеща, слово Твое я истини. Всеки, кои си лишки,
И дай ни се ни уста и се носа ръце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име, но Отца и Сина и Светия Дух сега винаги во веки веков. И да будут милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Ся святие поминувше пак и пак и ведом Господу помолим сио. О пренесенних и освещенних четвере Господу помолим сио. И ако да человеку любец Бог наш прево святей и при небесни ми седни свой жертвенник боли благоухания, духовно го вознес послед нам, Божественно и благодати дат Святаго Духа, помолим се. О, избавица нам от всяке сходвих неба беди и нужди, Господу, помолим се. Заступи, спаси, помилуй, согри нас, Боже, Твоею благодатью. Не се го завершай на свята ми да и безгрешна, о Господа просим. Ангел ми, наведен наставник, хранител и душител из наших, о Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений наши, о Господа просим. Добрих и полезен душам нашим и мир мирови, о Господа просим. Вручи време живота нашего в мире покаяни скончати, о Господа просим. Християнски кончини живота нашего без болезни, непостидни, мирни, доброго ответа, на страшним судищи, Христове просим. Соединени вери причастие Святаго Духа изпросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христо Богу предадим. Исподоби нас, Владико, с одерзновением неосуждено смети призивати Тебе, Небесного Бога Отца и благого Ти. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно, во веки веков. Мир всем! Приклони ваша, Господи ви, приклоните! Благодарим Те, Чури, ми ви ви чрез благодата и щедрости ти, човек, колебен родния Твой Син, с когото си благословен, спаси ти е благ и животворящ Твой Дух сега и винаги во веки веков. Святая, святим,
Агнец Божий, раздробляем и неразделяем, всегда я дом и никогда же живаем, и до причаща си освещай Иисус Христос. Ника. Изпълнение чаши вери Духа Света го. Амин. Алилуя, алилуя, алилуя. Мъченик Харалампий, който живял в края на II век. Той бил удивителен човек. Неговата вяра очудвала всички, даже и неговите мъчители. Когато пленили и свети Харалампий и му заповядали да принесе жертва на езическите богове, той отказал да направи това. Тогава го предали на най-жестоки мъчения, провесили го и с железни куки започнали да дерат кожата му. Но в същото време Харалампий говорил удивителни думи. Благодаря ви, братя, че вие, смъквайки от мене кожата, обновихте в мене моя дух. Тези удивителни думи трогнали неговите мъчители, тези, които го измъчвали, захвърлили оръдията на мъченията и приели вярата Христова. Те били екзекутирани заради изповядването на Христа. Когато четем това житие, ние сме поразени как мъченикът не само бил твърдо предан на своята вяра, но и какво смирение показал. Колко мними и сладостни ни предлагат сега, за да забравим истинската вяра. Предлагат ни живот далеч от евангелският живот. При това не ни казват отречи се от Христа. Говорят ни, защо ви е храмът? Там в храмът непонятно кои, непонятно защо се събират. Нека по-добре се съберем на маса. Нека по-добре да отдъхнем в този ден. За какво са ви икони? Ето ви телевизора. Включете го и се любувайте на образите. Защо ви е да четете Евангелието? Ето ви сладостни списания. По-добре ги прилистете. Вижте как живеят другите хора. Колко са щастливи, радостни. За какво ви е Словото Божие? Предлагат ни да се откъснем от Христа, макар и да не ни заплашват с мъчение, а ни обещават сладости. Така предлагали и на епископ Харалампий. Отречи се от своята вяра, живей както живеем ние. И тогава ти ще живееш, и тогава нищо не ще заплашва живота ти. Скоро ще започне времето на Великият пост. Скоро църквата ще каже на своя народ, дошло е време за покаяние и пост. И в същото време мнозина ще започнат да говорят. За какво ти е този пост? Кому е нужно това въздържание? Живей във своето удоволствие. Защо ти е да се отказваш от нещо, веднъж живееш? Ще започнат да ни предлагат сладка халва, за да се откажем от истинската вяра. Понеже всяко невъздържание, всяка разюзденост, всяко позволение на себе си, всичко, което ти е угодно, води човек до гибел, води човека до загуба на самия човешки образ. Когато ние водим такъв живот, когато живеем не според Евангелието, се появяват детски домове, домове за престарели хора, където нашите родители и нашите деца прекарват своят нещастен век, защото те са пречили на нашето удоволствие, те са пречили на нашата нова вяра, вяра където няма Бог, където го няма Христос, където няма любов, където няма търпение, където няма смирение. Когато мъчели Харалампий, той казал: благодаря, че мъчите моето тяло, това обновява моя дух. Именно за това и ние да молим свети Харалампий, Господ да ни обнови и в нас нашия дух, да го обнови в нас дотолкова, да този дух да ни стига за добродетелен живот, в който би имал любов и внимание към тези, които се намират редом с нас. Поздравявам и всички вас, скъпи брати и сестри.
с празника на Свети Харалампий. Да ни даде Бог по молитвите на Свети Божий угодник. Ние със същото смирение да бъдем твърди изповедници на вярата. Да не разменяме вечността с злобата на деня. Да не разменяме вечния пресветъл рай за мнимо удоволствие. Да не разменяме нашата вяра за днешното убежище на неверието и отрицанието на Божието битие. Да не разменяме нашата култура, нашият език и нашите традиции за днешните чужди нам култури и традиции. Нека твърдо пазим нашата свята вяра и по примера на предците си да изповядваме светото православие и да живеем в едно голямо православно семейство. По молитвите на Свети Харалампий, Господ Исус Христос да помилва и спаси нас. Амин. Амин. С страх Божи, вяра и любов пристъпете. Благословени бижте в името Господне, Бог и Господи се яви нам. Ево Христос. за нас да дойдем днес тук в топлите прегръдки на храма, посветен на един от великите Божи угодници, възлюбил доброто от младените си, цял живот следвал след него и положил своята душа както за паството си, така и за враговете си. Проявил оная заповед на любовта, без която никой не може да влезе в Царството Небесно, покровителя на този свят град, светия свещеномъченик Харалампий.
голяма радост е за нас, православните християни. Не можем в тези трудни времена, когато повече от тялото дори страда душата ни, да намерим уют, да намерим утеха в Светия храм, в Божието Слово и да чуем Господното утешение, както днес в Евангелието чухме Христос да казва: а на вас, моите приятели, казва, не бойте се. Светият свещеномъченик не се обои от никой, който повреждаше тялото му, а напротив, унижавайки тялото си, той издигна духа си. Така както и Христос ни убеждава, Божието Слово казва, че това, което е високо в очите на хората, то е мерзост пред Бога. А най-унизените пред нашите очи са онези, които достигнаха най-висока, най-голяма висота в Царството Небесно. Защото той на дело прояви онова, което беше чул в Евангелието, на дело възлюби Царството, което Христос обеща на тези, които го последват, и на дело пожела неземни почести и блага, не телесна утеха, покой в старините си, а пожела да бъде заедно с Христос. Нека и ние, брати и сестри, не само на думи, а преди всичко на дело, да следваме светиите, които са наши небесни покровители, защото когато се красим с техния образ, да красим не само своите храмове или своите домове, а най-вече стените на своето сърце, тогава ще бъдем и техни истински достойни последователи, приятели Христови, и ще следваме онзи път, който е труден, скърбен, но който единствен ни въвежда в Царството Небесно. Ето, предстоим съвсем наблизо сме до началото на Великия пост, когато всеки може да очисти своето сърце от греха, който ни пречи да се издигнем към небесата. А за да бъде истинско нашето покаяние, сърцето ни трябва да бъде празно от всяка злост, от злопаметство, от омраза, от ненавист. Ние не страдаме като свети Харалампи, който дори стърган с железни ногти и одиран жив се молише за враговете си. А ние дори в комфорта и в уюта, който имаме днешно време, не се молим дори за близките си, а само за себе си. Нека проявяваме разум и мъдрост, защото без тази любов, която ни завеща Христос и каза: този, който ме люби, е този, който изпълнява моите заповеди. Да следваме пътя на Христа и всички заедно, както днес празнуваме паметта на свети Харалампи в земната ни църква, един ден всички заедно пък на небесата да празнуваме в небесната църква. Изпълнявам синовния си дълг към Негово високо преосвещенство, архипастрия ни, митрополит Николай, който във вчерашния ден изказаха своите благопожелания и дадаха своя благослов над вас, на тебе, отче предстоятелю, и на повереното ти паство. Изказаха съжаление, че днес не могат да присъстват с нас телом, но духом и молитвено ни увериха, че винаги са с нас. Преподавам архипастрийския благослов и на дядо Яков, който винаги с любов си се сеща и мисли и ни споменава в молитвите си всички нас. И от своя име искам да ви честита също така празника на храма, на вашия небесен защитник и покровител, и да ви благопожелая все така усърдно, бидейки пример за хората, защото християните винаги през всички векове от основаването на Христовата църква са били пример за другите, да изпълняваме Божиите разпоредби, да спазваме и законните норми, които естествено не противоречат на Божието Слово, за да можем като добри истински чада на Светата православна църква да наследим не само благополучие временно на земята, а преди всичко небесно спасение. Честит и благословен да бъде празника на много и благословени години. Благоденствено и мирно и житие, здрави и спасени во все благо и поспешение, подаш Господи високо преосвещеному митрополиту нашему Николаю, съосвещеному Евклирови Христово любиво епарство, предстоятели се там в храма сега, всех здес нами молящих се, поющих и празнущих се тих, празних се и се охраних на нога я лета. Нога я лета, нога я лета, нога я лета. Празник още
който не е закусил, не е пил вода, кафе, да мине за нафора, а другите след това могат да си вземат за вкъщи за друг ден. Отец Боян благослови да кажа някои изречение. За тези, които не знаят, тази година на храм Свети Харалампи празнува 150 години от своето освещаване. Тъй като трябва да се покряваме на властите, както на Господа, църковното стоятелство взе мъдрото решение да отбележим празника по най-подобаващия начин, със света литургия, с богослужение и да украсим храмовите икони. Ако имаме възможност след време и властта позволи, бихме могли да направим и по-голям празник. Всички ме познавате мене, че ако ми се отдаде възможност да организирам някакво празненство, ще го направя. И то така, че ще заръщу из цяла България. Може би Бог се смели над вас и над мене, че не го направих, защото щях да впрегна целия град. Но аз предлагам, тъй като 150 годишна да я пропускаме, хайде да направим 200 годишната. Съгласни ли сте? Добре, тогава ще се съберем да го отпразнуваме пак. Не, вземаме храма.